И здравейте хора! Днеска ще почваме YouTube канал, ще играем Brawl Stars, защото така ми харесва. Така. Днеска и играем с Search, защото ма кефи. 100 с грозния или с 100 с грозния? Айде с по-грозния. Да пускаме. Много бързо хората и те тъкат. Така. Окей, не е много окей, но е окей. Не. Аз тебе не те харесвам, махай са. Факи. Дай не мъги. Ти... Мразът. Мръсни. Тук аз бях виновен, много се открих, свалих една купа. Така няма играем с Search днеска. С гъза ще играем. Сето и. Тоест гус ли се казва, гъс ли се казва? Не знам. Много е странно. Ой, има и зомбиран кът мене. Там долу. Как там мраза и тебе. Аз май всичките ги мраза. Какъв скелет ми... От този ли той справя, просто към нас. И че го бия с това удара буквално, обаче той сам да не... Майната. И сам ме заразява! Така. То скин си го купиш, защото давах пари за играта, защото съм богаташ. Други епизод ще искам ви да ме кажете какво да правим. Ранкет, мранкет. Стос ли да играем, слоне ли да играем. Тъй. Тъско че ама кеф повече. Най-точно. Умагаше много. Той ми на 3 удара, защото ще остане на 20 и няколко живота. Тъй. Значи как искам да умреш? Няма да му си или ще маха. Добре, това не е забавно, знам. Тъй. И то. И да шибността се оха, ще умреш на място. Тъпа. О, здрави! Благодаря за кутията. Де да бягаш? О, не, лагна ми. Нищо не поката, защо умри. Ами сега сме фански, като си пусна сфера. Няма стани, не съм толкова малумни. Ще могат да ми избягат, ако си пусна сфера. Аз съм махам от средата. Добре, умряхме. О, ние живи сме. Нека пуснем едно сигма. Шляп и умрях. Пето място. Не ми пука. 3 купи, омага човек. Стай. Хайде играем с най-слабия герой. Не гледайте спайк ми на защото не са правда. Кутиите уния моите подаръците. Обаче няма много пари, аз ги пазя. Това видео не ще да кина, ама май няма да е в това видео, ама може и да е в това видео. Няма да е скъп скин. И изкачих 90 джема за тъпи на франки, сега пуснаха. И не са хубави, ама пуснаха скини. То сме взема, ама аз не го играя много. То също ма кефи, но пак не ви играе. То мога да го взема, ама аз
снимам хубав. Кажете ми по-различно, напишете името на някакъв скин, дето е за 80 джема 79. Много добър, освен и този, защото не може да се сблин. Така е. Да. Там KitKat. Такива смислено имах. Магистрачи за друго. Няма игра с нови. Пак един гъс ще пусна. След тази игра най-вероятно ще спра видеото, защото е така. И сега видим другото. И чао. Чакай, какво чао бе? Аз още игра. Моят интерес е много голям. Ето двамата гъза. Два гъза ще се тимват. Не ми това смеха, просто е така напред. Но там да бъде. Това ми се шляпа. Прикарвай блесни. Няма кеш. Това е прекалено да. Това не мога да го дам на никой, няма се отборни, само имам киличета. Ето така въобще се казва. О, извинявай, той за теб ли беше? Извиня, будрам се ми приятелите. Трябва да се шляпа, защото ми показва, че съм два напълно. Не убих се зарад него, защото е така. Макар че може да го убия супер лесно. Ма да не го предаваме. Тъй, сега, късмета ни ще бъде най-хубавия най-вероятно. Така, не сме се изнервили. Кой да се сложа за тук? Сега съм сложил за сега сърч, защото ми на най-много купи на кефи. Но май няма да е той. Та, ето тази година ми профила, така е чао, лека нощ, са видим утре или няма да е утре, ама не знам, май чао.